Сега, това е обучително филмче за колегите, които искаха да разберат как става от струк на фреза. Значи, премества се седлото, т.е. кръстатия супорт маха се седлото задното, премества се кръстатия супорт в крайно дясно положение. След това се махат ето е тези притискащи планки, които се намират тук отдолу. От тази страна и от тази. От двете страни се махат, развиват се болтовете. След това най-лесният начин е да извадите тази ос, която е за циркуляр ябрихт към комплекта. Да я сложите тук отзад. И тъй като твърде много тежи, трябва да застанете удобно, за да може да дигнете тази част, която е отсам. Това се дига така. Сега, след изправянето на предното седло, тук в дъното има един винт, който е с ключ, мисля, че е 10, така като го гледам, 12. Трябва да се стегне, за да може, когато натискате да пробивате, примерно това да не се връща на обратно по този начин. Стягате отдолу болта, след това тук има едни скоби, които стягат това седло и предотвратяват, примерно, завъртането. Ето това завъртане, което е настрани. Тоест, този болт също трябва да се стегне. Ето го болта. Стяга се малко, колкото да се обира този лук настрани. След това се монтира ето дръжката, която е отгоре. Завиват се винтовите. Един момент да изправим, за да може да виждате. Слага се тази дръжка отгоре. Завиват се винтовите. Тук слагате менгемето и е готово за фреза. Значи не е много прецизно, но може да свърши някаква работа.